Юдейската пустиня на 7 км източно от Витлеем. В близост до пътя, водещ към лаврата на Свети Сава Освещени, се намира манастирът на Свети Теодосий Велики, наречен още Киновиарх, т.е. основател или началник на общежитийното монашество в Палестина. Свети Теодосий Велики пръв въвел общежитийната форма на монашеския подвиг и затова е наречен началник на общежитието. Така го наричат житиеписците още и за това, защото в 493 година Йерусалимският патриарх го назначил за общ архимандрит на всички общежитийни манастири в Палестина. Докато на Свети Сава Освещени поверил надзора над пустинниците. Преподобни Теодосий Велики се родил през 424 година в село Магарион в Кападокия. Благочестивите му родители посрещнали явяването му на света като дар на провидението и затова го нарекли Теодосий. В превод от Бога даден или Богдан. Възпитан в съвършено благонравие, просветен от постоянно четене на Словото Божие, младият Теодосий пламнал от свещена ревност да служи на Христа. Усърдно се молил на Бог да му посочи истинския път. В ранна младост той пожелал да се поклони на светите места и да посвети живота си на Бога. През 450 година пристигнал в Йерусалим, бидейки на 26 години. На минаване през Антиохия, Теодосий посетил свети Симеон Стълпник, който го благословил за монашески подвиг и му предрекал, че той ще бъде велик пастир на словесни овце, което напълно потвърдил животът на бъдещия знаменит изповедник. В началото на монашеския си път светецът живеел под ръководството на монах Лонгин, който се подвизавал близо до Йерусалим, край Давидовата кула. Това е древна крепост при портата на Яфа. След това служил в манастира Катизма. За този манастир научете повече от линка в описанието под видеото. След това се преместил в новопостроената Богородична църква, основана от благочестивата Гликерия. Но известността, която неговите сурови подвизи му спечелила, го отеготила. След като живял там известно време, той започнал да скърби за липсата на покой, защото не понасил човешката слава и мълва. Той се отеглил в една планинска пещера. В нея, според древното предание, пренощували тримата влъхви, които дошли при младенеца Христа в Витлеем с дарове и се завърнали в страната си по друг път. Сравни Евангелие от Матей, 2 глава, 1-2 стих. Тази пещера станала свидетел на един свръхчовешки подвиг. В продължение на 30 години той не вкусвал хляб, а се хранил само с форми, трева и корени, но и от тях приемал само толкова, колкото да не умре от глад. Този неземен подвиг извисил подвижника до такова духовно съвършенство, че Бог го удостоил с дара на чудотворство и прозорливост. Скоро около Теодосий се формирала монашеска общност и пещерата станала твърде тясна, за да побере толкова много хора. Учелниците скоро достигнали повече от 700 души, а преданието говори, че през неговия 105 годишен живот те достигнали 600 000.
Братята отишли при преподобния и започнали да го молят да основе около пещерата манастир. Като видял, че го призовава да стане пастир на многобройно стадо, светият разбрал, че безмълвието му ще бъде нарушено и се смущавал от различни помисли. Преподобният Теодосий недоумявал какво да предпочете, дали безмълвието или грижата за спасението на братята, и мисълта му се скланила тук към едното, тук към другото. Какво направил накрая? Той възложил всичко на Бога, който може да съедини едното и другото за обща полза, та да не изгуби и плода на безмълвието и да не се лиши от награда за ръководството на братята. Преподобният държал в ума си и пророчеството на свети Симеон Стълпник, който му предсказал, че ще стане пастир на словесните овци. Той оставил всичко на Божия промисъл и се молил на Господа да открие дали му е угодно да се основе манастир и с чудесно знамение да посочи мястото, където да бъдат положени основите на обителта. Той взел кадилница, напълнил я с студени въглени, сложил тамян и тръгнал из пустинята, като се молил така: Боже, уверил Израил с много велики чудеса и убедил с различни знамения своя угодник Мойсей да приеме бремето на началството на Твоите раби, превърнал жезъла в змия и здравата ръка поразил с проказа, а после направил я отново здрава, обърнал водата в кръв и после отново във вода, дал на Гедеон знамение на победата върху руното, Творецо и Вседържителю на всичко, който си дал на Езекия личбата, че ще го изцелиш, като си върнал сянката 10 стъпала назад. Ти, който си чул молитвите на Илия и си пратил огън от небето, за да се обърнат нечестивите, и си подпалил дърва и жертви, камън и вода. Ти и сега си същият Бог. Чуй твой раб и покажи мястото, където ще ти угодно да издигна твоя свят храм и да устроя обител за твоите раби, моите ученици. Посочи мястото, като заповядаш на тези въглени да пламнат сами за твоя слава, та мнозина да познаят и научат истината. Той отишъл далеч в пустинята, но въглените останали студени в кадилницата, докато не достигнал мястото, наречено Котила, на брега на Солено море. Когато видял, че въглените не се разгарят и желанието му не се изпълнява, решил да се върне обратно. И Бог го насочил на същото място, където първоначално се подвизавал преподобният. Той вече наближил пещерата и изведнъж от кадилницата се показал благоуханен дим, а въглените се разгоряли силно. Светият разбрал, че това е мястото, на което по Божие благоволение трябва да построи обителта, посочено не с думи, а с огън. Учениците му веднага се заловили за работа, те положили основите, построили църква, килии и ограда и скоро с помощта на Всевишния изтигнали простор на обител. Тук построили църква в чест на Пресвета Богородица. Тъй като братята в обителта му били от различни народности и езици, той устроил и други църкви, да всеки на свой език да слави Бога. Така в голямата църква на Пречистата Богородица били гърците, в друга църква иверийците, т.е. грузинци, в третата арменците, и те 7 пъти на ден пеели правилото на своите езици, според Давидовия устав: 7 пъти на ден те прославям за съдбите на твоята правда. А за болните имало отделна църква. По време на причастяването с пречистите тайни те се събирали всички в голямата църква, в която пеели гърците, и всички се причастявали заедно. В манастира Теодосий създава множество приемни домове и болници за монаси и мирени, както и приюти за възрастни хора. Бог, който е любов,
като виждал любовта на своя угодник към ближните, благословил манастира му, така че и малкото храна в него невидимо се умножавала и насищала безброй хора. Веднъж в Палестина настъпил глад и на цветница пред вратите на манастира се събрали много нищи и бедни, за да получат обичайната милостиня. Учениците се натъжили, че няма толкова храна и казали за това на блажения. А той ги погледнал с гняв, укорил ги за неверието и казал: «По-скоро отворете портите, за да влязат всички». Нищите и бедните влезли и седнали. Преподобният заповядал на учениците да им дадат хляб, а те отишли в хлебопекарната скръбни, защото не се надявали да намерят нещо. Но когато отворили вратите, видели, че вътре е пълно с хляб, защото ръката на промислителя за всички, Бог, я напълнил заради вярата на своя раб. Братята възхвалили Бога за това чудо и се удивили на великото упование на своя Ава в Господа. Друг път, на празника на Успение на Пресвета Богородица, в манастира отново дошли много хора и храната пак не достигнала. Преподобният Теодосий вдигнал очи към небето и благословил няколко малки хляба. После заповядал те да бъдат раздадени и хората се наситили, защото Бог ги умножил, както някога пете хляба. Така че всеки си взел дори за изпът, колкото му било нужно. Братята събрали в кошници останалите кашеи, изсушили ги на слънце и се хранили още дълго време с тях. Преподобният устроил много страноприемници и различни болници, една за монасите, една за миряните и една за началстващите и устарелите в трудове. Освен това, посещавал и учелниците в планините и пещерите, грижил се за тях като баща за децата си. Той им доставял потребното за тялото и душата, като учел, наставлявал и избавял мнозина от сатанинското превластяване. В началото на 7 век, по време на своя разцвет, манастирът наброявал повече от 700 монаси. Теодосиевият манастир просъществувал до началото на 16 век, когато бил опустошен от турците, след което дълго време пребивавал в запустение. През 1898 година Йерусалимската патриаршия закупила този парцел земя и започнала реконструкцията на манастира, чиято пълна реставрация била завършена до 1955 година. Днес в манастира се подвизават няколко румънски монахини под ръководството на гръцки архимандрит. Съвременната църква Благовещение на Пресвета Богородица е изкусно изписана във византийски стил от гръцки монахини. Вдясно, в средата на храма се намират кивоти с мощите на няколко светци от лаврата на Свети Сава Освещени и много други светии. Преподобните Теодосий и Сава Освещени били съвременици и много добри приятели. И двамата били ревнители и защитници на православието в периода на христологическите ереси. Известни светци като Свети Модест и Софроний Йерусалимски, Свети Коприй Палестински и Свети Йоан Мосх, авторът на Лимонария или Синайския патерик, са обитавали манастира на Свети Теодосий Велики. А през 614 година, по време на персийското завоевание, монасите от манастира за един ден станали свети мъченици, присъединявайки се към хилядите други палестински подвижници. През 12 век тук е погребана преподобна Ефросиня, княгиня Полоцка, която в края на живота си предприема поклонение в светите земи. Нейните останки остават дълго време в Теодосиевия манастир, след това са пренесени в Киево-Печорската лавра, а по-късно в основание от нея Полоцки манастир, където почиват и до днес.
В самия център на манастирския двор е разположен параклис над пещерата на Влъхвите, в която по предание те пренощували, когато са се връщали от Витлем в родината си. Слизаме в пещерата по стръмна каменна стълба. Над входа виждаме изображение на тримата Влъхви, както се казва в Евангелието. И като получиха на съне откровение да се не връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страната си. В древни времена, близо до тази пещера, е имало път от Витлеем, минаваш през юдейската пустиня и водещ до царския път. Древният път на Тамяна, по който Влъхвите се върнали в Месопотамия. В същата тази пещера се подвизавал преподобни Теодосий Велики. Той починал през 529 година на 105 годишна възраст и бил погребан точно в тази пещера. Вдясно от малкия дървен иконостас можем да видим гробницата, в която е погребан преподобния. Честната глава на свети Теодосий е поставена в мощохранителница, която се намира в храма на гроба Господен в Йерусалим. Като всяка година се носи в манастира на свети Теодосий на празника на преподобния. Наред с гроба на Теодосий Велики, в параклиса пещера се намират още няколко ниши с гробници на светии. На преподобна Евлогия, майката на свети Теодосий, преподобна София, майката на свети Сава Освещени, преподобна Теодосия, майката на светите мъченици и безсребреници Кузма и Дамян, преподобни Йоан Мозг, известният духовен писател, автор на Синайския патрик Лимонария, преподобна Мария, съпругата на преподобни Ксенофонт, майката на Йоан и Аркадий, чието мощи се намират в лаврата на свети Сава Освещени. На южната стена на пещерата, в ниша зад решетките, почиват още 35 неизвестни светци. На северната стена на пещерата виждаме също място на подвизите на преподобни Теодосий, но входът е затворен, за да се съхрани това свято място. При входа на пещерата на Влъхвите вдясно се виждат руини на манастирска църква от 6 век, с намерени в нея множество археологически артефакти. Съществуващият днес манастир Дер Доси има монашески килии, подворя за миряни, болници и страноприемници. На 24 януари, денят, в който се чества паметта на свети Теодосий Велики по юлианския календар, в манастира се отслужва празнично богослужение, оглавено от Йерусалимския патриарх Теофил. Отсякъде се стичат множество миряни, монаси и благочестиви поклонници, които искат да почитат блаженната памет на светеца. Преподобни Отче наш Теодосие, моли Бога за нас. Υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την Ικαία ή και σε όλα. Με τόσο φάκουσον και λέει σου.
άνθρωπε, στην κατάβαση σου Κύριε, όπου πάντες μη αγείς σου αναπαύονται, αναπαύσω και θα δικάς τον κόσμο σου, ότι μόνος υπάρχει στα πάνατο. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, επί Χριστώ το Θεό, σωθήνε τα ψυχά. Thank you.